аз съм Monster Gamer и днес ще играем Майнкрафт. Как да го кръстя? Ще играем Майнкрафт Survival, но не знам как да го кръстя. Ще го кръстя Майнкрафт. Мега Survival. Окей. Така, това ще е моя Майнкрафт свят и за YouTube Майнкрафт Мега Survival светът. И нека да започнем, като съберем малко дърво. Така, аз ще снимам на една игра, която се казва The Binding of Isaac. Аз съм снимал един клип, който е в канала ми, може да го проверите, долу ще сложа линк. Ще снимам на него също още поредици, само че на The Binding of Isaac Rebirth, или как там се нарича, най-новата версия. Ако се чуете откъде се взима се от Замунда, вече я пуснаха там. И мисля, че това място е доста хубаво за къща, защото имаме си готов покрив, само тук трябва да направя една стена. Имаме си дървета, тук супер място, имаме си ферма за прасета. Така, нека да започнем. Да си направим един дървен меч, за да подкастим половината прасета. После си направим една кирка и една брадва. Това са ми трите обичайни неща, които аз обичам да си правя в началото. Така, в моя канал не съм снимал до сега на Minecraft Survival. Това ще е първи епизод. И ще се опитам да се развием колкото се може повече на макс. Даже по някое време може да си направим къща и в някое село. Ще осветим пътя с торчове и всеки такива. Така, сега ще ми трябва малко храна. Ти умираш? Да. Тук не ми изглежда много равно, така че малко ще изравня позициите на камъните. Не ми изглежда много хубаво. Искам да ми е красиво. Ой, тъкна се събера малко камъни за печка. Така и това също. Тук ще го премахна. Има ли още нещо? Не. Сега правя си една печка. Омагах, направих. Правя си една печка. Още какво трябваше? Майче трябваше да направя меч. И една каменна кирка. Това са нещата. Да. Аз не правя не правя каменна брадва още, защото аз ще използвам много каменните неща. Каменните брадви, защото няма смисъл. Добре, мога много лесно да отсека няколко дървета и после пак да си направя дървена брадва и същия резултат. Знам, че се чупи по-бързо с камен, но аз така започвам винаги и той я пада. И ще... падна и във водата и пак ми за сърца. Ела тука, бе, свиньо. Свиньо. Гледай го, бе. Това майче ме дра... Ох, лак. Ябълка, супер. Ще храна. Thank you, пиги. Така. Трябва да си направим такова къща възможно най-бързо, защото нощта, чакайте, натам ще залязва, така че имаме време. Сега преработя това дърво, преработя и това. Така, мисля къщата ми да е някъде ето до тука, в началото. Така. Добре. И отгоре ще сложа такова дърво, като за стена. Ще сложа само така една преграда от тази страна, като не влизат. Чакайте. Се включа на нормал.
лак. Леко ми лагва. Така. Ако се чуете какъв е този текчер, пак игра Fightful, ще сложа линк долу в описанието към сайта, на който съм си го изтеглил. Ох. Така. Тук също ще трябва да сложа и таван нямам. Ще се старая чудовището да не минавате така при мене. Тук мисля пред да си направя една преграда за нощта, да имаш какво да се предпазвам от крипъри, чудовища и всеки такива. Добре, имам пържола за храна. Ще трябва да се още дървета. Ще ми трябват. Ох. Да знаете, за първи епизод ще играя с този течър пак, но втори епизод мисля да го сменя. Имам... ще играя с дефалт. Имам един текчър пак, който също е лайв, макар че доста ще цепи на него. А не искам клипа да излезе как непрекъснато цепи, затова нямах да го включвам. Но супер, тук долу може да намерим нещо. Да си направим една стълба. Така. Искам железо. Много не виждам. Залагам се, че няма нищо. Но ще е хубаво вече да се прибирам. И защо да обикалям така, не знам. Така, саплинги, така. Мисля тук да насъди още... О, още дървета. Някъде другаде да е. Аз не проверявам много за останали дървета, взимам каквото взимам и другото си става там горе. Аз като не мога така се кача. Едно, две, три. Добре, сега може да си направя един покрив. Е така. Бум. И настрани. Бум, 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 бум. И това е горе-долу. Само е това тук ще го махна. Така. И тук мисля да изкарам вечерта. Аз имам пържоли тук. Ще ги изпека с 3 дърва, май бяха достатъчни. Тук може да си направя един прозорец, да гледам какво стане вънка. Штрудена, втори епизод за лов на овце. Силно дърво, да я да го преработи, да си направя останалата част от покрива. Доколкото не стигне. 5, 6, 7, 8. Точно. Стигна, трябва тук отзад да си направя една врата, където ще излизам къщата ми за дърва, също да заобикалям. Това дърво ще бъде унищожено всеки момент. И като цяло обичам да оцелявам. Първият ми свят на Майнкрафт беше креатив и не ми беше много забавно, но се бях развил доста добре като начинаещ. И вече започнах с оцеляването, защото да усетиш какво е от някой да те гони, а не само да останеш безсмъртен и да не може да докосне. Да ви кажа, друг епизод ще оправям външния вид на къщата и вътрешния вид, направо дизайн да го кажа. Сега ми целта да си направя една врата, която ще сложа тук. И ще изчакаме тази нощ да мине. Да, ето я идва нощта. Аз по-добре е нещо тук да потърся, докато още има някаква светлина. И... няма нищо. Оп. И чакайте да излезе някаква дъжка. Така. Ще потърся...
Въглищата, ако има някъде. Макар че няма да се отдалеча много, защото може да си загубя кръстата. Тук надолу няма нищо, май. Извинете ме. Просто съм болен. Ако още няма нищо, я по-добре си хвана меч, защото може нещо да сега ми изкокчи пред мене. Овца! Томаче са две. Три са бе, ще ми стигне за легло. 2 и 3, аз вече трябва да се прибирам. Падна. Жалко в тази дупка. Там бях, нали? Да. Шит, не искам да се занимавам. Защото сега като ги подмлатам тея, ще ми дойдат още хиляди такива като тях. И... О, фак. Трябва да съм много бърз. И нямам легло, нямам дърва за легло. И бам. Нямам ли дърва? Не. Отзад има ли нещо? Чудовище. Някъде нагоре по планината. Там. Не. Тук си окей. Бързо да се край това дърво. Не ми се занимава. Така. Окей съм. Така се наядем. И... да ходиме. Се влезем в къщата. Тук работваме всичкото дърво. Правиме легло. И къде да го оставя? Е тук. Има ли нещо някъде? Не. Така. Ето, че да дойде денят. И крипър ме чака от тази страна. Там виждам скелети. Ето, ако не ги виждате. Нямам такова. Нямам зубно нищо. Така, да се поразходиме. Поразгледаме още нещо и ще спираме епизода. Fuck you. Това ме изплаши. Мислех, че е скелет. И нищо не ми дропна. Си жалко подобие на зомби. Нищо няма да дропнеш. Та видях един пак, който се деспална. Ох. Но удари с цялата си наглост. Има. Благодаря ти за стрелата. Това май... Я чакайте, ще ходя да проверя онази пещера, дето я видях миналата вечер. Фигата. О, стига бе. Па на всеки втория да се виждат тези глупаци. Сигурно съм, че беше някъде тука. Не, няма я. Да не бъх някакъв или аз съм я загубил. Той вероятно е второто. Там да това да е пещера, това да е пещера. Да? Не! Няма. Няма я та пещера. Аре бе! Бълва ми се бутона и не мога да скачам по някъде. Е така отсам. Не знам на къде да потегля. Я проверя на този остров тук. Може да има нещо интересно. И тук виждам глина, падащи прасета.
всеки такива. Пак няма нищо. Да се прибираме. Така мисля, тук да си направим врата. След тя вече ги махна. Така и това също и това. Въобще всичко е това тук ще го махна. И ще си оправя къщата. Всъщност няма да я оправям. Просто ще направя едно. Ето така. Поне си съвпада с останалата част от къщата. Сериозно ли? За едно? Това трябва да си отиде цяло едно дърво, за едно купче. Ти си избраното, защото ти много малко. В следващия епизод ще ходиме в мината, да търсиме айрон, кол, диаманти, макар че шансовете са никакви, защото сме още в началото. И това бъксърбот много не ми харесва, но нищо. Така и си правиме една вратичка за тази част. И тук също ще го оправя, защото като се замисля, да си направя една лопата. Каквато и да е. Да е дървена. Да. 2, 3. Като тук дърт ще си посъберем. Камък. Благодаря. Трябва да отида да отсека едно бяло дърво, че това ще ми нормалното ще ми стигне май. 3, 4, 5, 2, 3, 4 и едно такова, и още едно тук. Викам за едно купче. Това е просто логиката на играта. За едно купче всичко трябва да съсипеш. Така. И сега мога да оправя дизайна на къщата, ама отвънка виждате, че не изглежда много красива. И отгоре мога да сложа нещо. Ще е готино. Така. Така. Сващаме бялото. Тук. Тук и тук. Тук. Тук и то не е само за едно купче. Бам. Идеално се получи. Като се замисля, дай да си ги изхъбиме те последните и взе тук да го дооправиме, защото не изглежда много хубаво. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Значи ми остават 2. Значи но... Абе, че ми трябва още нормално, ма доколкото ми стигне до там. Значи 2, 4, 8 и още толкова. 6, 8 и си го да окажем. Така. Така. И това беше от мен, хора. Надявам се този клип да ви е харесал. Давайте лайкове, абонирайте се за канала ми, за да видите още подобни клипове и до скоро!